Здравейте хора, днес ще направя едно видео за Даскова и... да, нека просто го видим. Добре ученици, кажете ми отговора на задача на страница 111, задача 2. През коя година се е случила новата култура? Те с учебници са безполезни. Господине! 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 Знам отговора! Господине! Господине! През 1865-та. Really, nigga? Или по време на тест. Добре, ученици, почнете с теста. Какъв е отговора? Какъв е отговора? Не се сещам. Да, ще се питам. Ей, братле! Да, се малко да пропиша. Добре, ето. Ама внимавай, господин, не те хване. И на следващия ден. Добре, ученици, ето ви и вашите тестове. Забирайте. 6 плюс! Да! Yes! Ако този сумник има 6 плюс, то и аз става да имам 6 плюс. 2 минус! Really, nigga? Във всеки клас има странен тип ученици. Да. I have an army. We have a Hulk. Look what I got. I got a jar of dirt. I got a jar of dirt. And guess what's inside it? Благодаря ви хора, че гледахте още едно мое видео. И не забравяйте да си четете всички уроци и да си напишете домашните. Ти също, момче. Да, ще го направя. I don't give a fuck. Добре хора, харесайте ми страницата в Facebook Blacklight 2, чанала ми в YouTube Blacklight и бъдете така яки и движене. Профе!